Здравейте, приятели! Вие сте с нов епизод. И тук виждате, че на другия малкия профил, където бях четвърта, сега съм дигнал 5 арена. И тук влязох в някой клан. България, който събира кланче с 10 от 10. Преди малко дигнах 5 арена. Значи от 5 арена най-много искам зад Фарспис и Уизарда. Грейвярд, тя е служба отделно, те си легендарки все пак. Тук виждате, имаме карти за апгрейд. Тесличката. И имаме други. Този днес купих пеката. И тук имаме една специална оферта. Оферта, която разбира се няма да купим. Тук няколко дека така си направих. Искам да кажа, че Стефан ще вземе също този профил и ние двамата ще ги развиваме. Той в момента е на 5-та. Имам предвид, че този пръв в момента е на 5-та. И се надявам да спечелим някоя легендарка. Например, Ice Wizard, Graveyard. Сега ще ви покажа битката, с която победих. Беше много трудна. И така се качих на 5-та арена. Това е профил, който ще развием. Сега ще му сменим името, разбира се. И само да видя дали ще стане при Стефан. Не сказвам Стефан. Така, и това беше за днес. Чакайте, нека да видим какво става в другия профил.
Така, ето ми конфирм. Така, охо. Добре, това беше. Така, нека да наитим Elite Barbs. Зап. Донейт. Не се струва, все пак този дек още го изпробвам. Ето този един от най-известните декове. Ами да, това беше за днес. Чао и до нови срещи!